Здравейте, аз се казвам Росен Цонев. Преподавател съм по екология в Софийския университет, но екологията и опазването на природата ги чувствам, освен като моя професия и като мой граждански дълг. През 2017 година бях награден от Фондация Биоразнообразие за цялостен принос. Наградата беше много важна за мене. Защото много години аз изхъбих нерви, изхъбих време, за да се занимавам с природозащита. И през цялото това време аз бях доста се съмнявах дали наистина си заслужава, дали наистина само аз съм такъв, дали хората около мене го виждат това, дали го оценяват. Разбра се, че го виждат и че го оценяват, за което аз съм много благодарен на Фондация Биоразнообразие, защото тя успя да канализира, така да се каже, на всички хора желанията, на всички хора вниманието насочено към опазването на природата. Заради което наградата, получена от Фондация Биоразнообразие, е много важна за мен. Аз съм я поставил на видно място в моя кабинет. Призовавам ви, граждани, сега отново настъпи време за номиниране във връзка и с настъпилите събития, свързани с унищожаването на нашата природа. Много е важно активистите, гражданите, на които това им е мило и скъпо, да бъдат възнаградени. До 18 септември номинирайте!